и желая Божието благословение. Нека не забравяме, че самопевеца Давид казва за Бога, че всичко с премъдрост е сътворил. В това число човека и всичко видимо и невидимо и духовно. Цялата красота на Вселената. И нека да я съхраняваме, да я уважаваме, да я почитаме и най-важното да се гордеем с това, че и ние, българите, пък бих казал, особено варненци, сме едни от най-красивите на планетата. На добър час! Благодаря.